Разкажи ми за театралната постановка, в която участваш в момента, както и за най-новата страница на Супензи. Което ще започне с това, че се хружи разповестър през целта. Трябваше да бъде, но да го наречем технически, обстоятелства не позволиха да продължи репетиция. Така че Съгрожен на Силвестър е без мен. Да. Или колкото знам, хората много харесват. И ще бъде много интересно представление. Аз самия още не съм така. Няма да стане. Да. А над кои театрални постановки работиш в момента? В момента не репетирам нищо, в момента само играя. Да. Добре. Спечели награда Златен Крикон за най-добра мъжка роля в комедия за тенори. Какво беше първата ти мисъл, каква емоция, когато това се случи? Когато ми казаха, така, веднага помня, че има такава група в представление в Viber. И аз разбрах тях и викам, аз ли бе? Чакай малко, аз не съм драматичен актьор. Аз съм драматичен актьор. И се ми пише, не се притеснявай. Ти си трагичен. Така че. Заставим се беше готино, когато те номинират, получиш в моя случай на награда. И по някакъв начин казва, че труда, който си положил, не е на празно, даже напротив, оценен е. Колеги. Какво научи Асен Потечки, с когото работите в толкова много постановки и какво той от теб? Каквото от мен не е научил, надали мога да знам. Това трябва да го пита него. Но едно от нещата, които винаги съм се възхищавал на него и по някакъв начин се опитах да възприема, е неговото спокойствие в време на работа. Защото аз не съм леко нервак. Обаче, когато започнахме преди години да работим заедно, видях как той не оставя емоцията да прелее в работата. А някакси успява да балансира с това. Естествено, знаете, по време на работа винаги има нещо, което не е свършено както трябва. И сроковете не стигат. Някакси успява да балансира с това и да не позволява тази емоция да прелива в работата и това да става още по-трудно и така нататък. Затова с времето се опитах и аз по някакъв начин да го придърпам това към себе си, доколко съм успял, не знам. Надявам се да съм успял. И друго, той е страхотен. Всеки това нещо. Той е прекрасен партньор, на който може да разчиташ винаги. И на всичко догоре много забавно да се работи с него. Като актьор. Вече като режисьор, това е един от режисьорите, които знаят какво искат да правят. Първоначално знаят, не го търсят в момента, на къде ще той. Той е наясно с това, какво иска да се случи на сцената, какво се стреми. И това е много хубаво качество. Разкажи ми за забавен момент от репетиция или по време на представление. С него? Изобщо. С него много забавни моменти има. Има моменти в някои от пиесите, които сме играли, по време на репетициите са станали смешни. За публиката не са чак толкова смешни. Те за добро или зло, те се пренасят и самото представление. Дойде този момент, започва някакъв смях. За щастие публиката е склонна в такива моменти към нас и тя ни подкрепя от това да успеем да излезем по-бързо, защото наистина, когато ти обземе смехът, това най-става, знаете, когато трябва да се смееш, когато става най-спешно. Има такива моменти много. Общо почти на всички пиеси ми играли с. И наистина е забавно. Казва си в свое интервю, че ролите ти те карат да се замислиш за много неща. Какви са били те? Няма как да се върна назад във времето да знам какви са били те. Но от ролите, които аз и моите колеги успяваме да се после от тях, винаги ни дават възможността да усетим проблемите на другите и пред себе си, да преминем през тях. Не казвам, че често пъти това се случва, когато ти имаш даден проблем, който се